Аз съм Михаела Маринова, но от ноември може да ме наричате Смелата Ваяна. Новата анимация на Дисни ще ви запознае с любимите ми приятели и някои не чак толкова. От създателите на Замръзналото кралство и Зоотрополис. Извинявай, помислихте за чудовище! Смелата Ваяна, 25 ноември на 2D и 3D. Отплаваме на 25 ноември.